Здравейте, аз съм Шаро Хекс и както виждате днес играме Stranded Deep и продължаваме, пичове. Така. Тая вода все още се изварява. Ще я оставим тук. Колко сме жадни, колко сме гладни, добре. Малко сме гладни, малко сме жадни. По-скоро повече жадни. Така. Искам да си направя... такова. Чайте, мога да си направим такова. Искам да направя такъв салт, за да видим някакъв. Опа, то не е нужно по принцип, както вие казахте, да са в инвентара, но все пак да ги доближа една до друга тия топчици. Ето така. Момент да превключа езика, че... Оу! Оу! Пръсна! Къде отиде топката? Едната топка избяга. Фак. Бяха пет, сигурен съм! Ама... Да фак. Изгубих си златната топчица. Сега не мога да си го направя без нея. Фак. Добре, искам да направя копие, за да бия акула. Значи трябва ми спир. След като го взема този спир, мога да направя Stone Tool. Само че нямам камъни. Ами сега ще си взема, де. Камъни, къде сте? Елате, бе. А, камът, а това е рад. Изтрял ми е тъпия рак. Добре, трябва да се снабдя с два камъка. Ай, тия направо ще ги взема. Здрасти, рачо. Кво, камън или няма на този остров повече? What? Ахо, ето я топката! Халло! Ама това е много навътре, бе. Не, душа моя, защо си толкова далеч? Fuck my life, трябва хора с рафта до там. Защото ако доплувам, най-много да умра. О, чайчице, ела тука. Аварата изнасиля. Така. Ако падат на земята. Еба си якото. Все така да ви намирам. По най-лесния начин. Айде пи, шефе. Така. Ядем са, тук има ли нещо? Има трънки. Камък! Ей! Намерихме... О, и там има един камък. Найс. Така... Какви са тия детейлинки тук във въздуха, бе? What the fuck? Добре. А! Прекрасно, вече мога да направя Stone Tool. Мога да го взема. И сега ми остава да направя... Какво си? Ледър. Ау. А как се прави това? Ау. Трябва ми такова. Оу. Добре, 4 такива с 4 стика. Супер. Найс рецепта, брат. Ами... Добре, значи ще събираме въженца сега. Тук има пръчка, която няма да взема нарочно. Трябва обаче да отида да си взема... топчицата в морето. Не ще да я изгубя завинаги. Така че... Айде, Салче! Идваш с мен? Казах, идваш с мен, бей. А така, върви. Опа, айде във водата. Абе, ей, върви. Направи се го много, много такъв. А, греби са. Айде. Ау. Оле! Ето я! Бай, фар, фуй, фуй, фуй. Твърде много пъти го повторих и можеше да кажа грешна дума. Те са две, а какво ще кажете да се махнете? А? Какво искате в замяна? Мръсните ми чорапи, окей, получавате ги. Веднага, моментално. Само да не ми обърна цяла. Защото после трябва да им обърна главите. Аз имам дървен спир. То дървеното най-боли. А, има изкат. Да ми се не види проклетите риби. Абе, то слънцето залязва ли, бе? Вау, найс. Спокойно, сега ще отидем. Опа, топчице, хеллоу! Стой, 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 прегазих я. Не мога да я достигна! Не, ела, бе! Още малко, още малко, още малко! А, това съм пълен. Фак. Кво да хвърля, кво да хвърля? Е, тия ще хвърля. Араде?
работа! Оу, фааа, ай! What the fuck? How? Аз съм пълен идиот. Хвърлих си безценната брадва. Браво на мен, пък и носа ме сърви. Дем. И за какво? Отново ще бъда с оная праисторическа. Найс. Ох, чайте, че закопах на плажа. Имам чувство, че се движа, все едно съм се качил върху костенурка. По-тихо, бе! Гейте как цвъркат. Но да ви се не види създанията. Време за бордаж! Така, ай си зай. Айде. Не знам дали си заслужаваш топката за братата, ама... А тук има още една кофа. Или не, това са камъни май. Така. Окей. Ами, тук го оставям. Сега поне имам 5 топки. Ооо, колекцията отново е събрана. Чай сега да не бъгне още веднъж, защото тогава вече се откача. Сега ми трябват няколко въженца, за да си го направя онова. Чай, къде беше? Фарминг, крафт, е така. А, едно ми трябва само. Добре, едно мога ли да го направя? Я да видим. Ноп! Ами браво! Ебала на мен! Така. Камък ми трябва. Пръчките имам ли ги, за да си направя такова? Два стоун тума... Следа. Какви ги говоря? Нямам идея. Значи... Стоун тула още един ми трябва. Сега ще го направим. Трябва ми... Такова и въженце, окей. Стикче? Стикче, брат, къде си? Само си създавам излишни главоболия. Ама какво да се прави, то не зависи от мен. Поне не изцяло да е. Ох, жадно съм, гладно съм, мръсно съм, неизкъпано. Айде, падай. Колко е време? Нужно това да падне. Все едно такова. Иначе с 2 хита го свалям, ама с това тук 15 000 хита. О боже. Аз отказвам. Сега. Или никога. Абе, аз и такова и... Бери лайката и не се занимай с мен. Така. Абе, аз нали имам фенерче. Защо не го извадя това фенерче? Така. Айде, бата, шефе. Нека бъде светло. Така стара като хорор игра. И сега гледате, акулите излизат от водата и такива с крака 3 метра и тръгва да ми ядат. Ау. Добре, бе. Трябва ми една тъпа пръчка. Защо няма никъде някаква тъпа пръчка? О, здрасти, бе, те, бала. Така. Сега ми трябва... Казах, че ми трябва това. Ама извади го! Ох, бе, разкари се от тука! Фенерче! А, то съм бил фул. Оу, прекрасно. Чай сега, къде ми отиде фенерчето? Имам ли място са? Добре, имам уш. Едно. Трябва ми само още 2. Дано не умра, докато го направя. Малей, каква стана яка графиката, малей. Човек да не повярва. Ай, тук има, добре, найс. Айде и да го направим онова. И да се приключва курса. Така. Думпс. Е, как е фул, бе? Ара, разкари се тука. Охо, това тука също е безкрайно. Така. Това също е безкрайно копия. Бас яко... А, не, 100% дюрбите. Фак, бе. Фак my life. Така. Сега, за да направим една простотия. Трябва ми само едно въженце, окей. Е, сега ще го направим. Да, но. А, то с един хит са падали тия. Еба си бързото. Така. Знаете ли какво? Най-добре мая да спя. И би трябвало да се събудя през деня пък, не знам. Я да видим. Оф, дано е светло, дано е светло, че понякога, знаете какво става, и се събуждам през нощта. Да, добре.
Пак е нощ. Ама поне малко по-светло да им уш. Така, едно, две. Къде им е третото за щастие? О, фак. Изгубих си щастие, това е трудно. Така. Ами... Абе, тука се едно змима. Такива звуци чувам аз. Охо! Тук има повечко. Оп, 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 оп. Добре! Мога да направя две такива. Което значи, че сега мога да направя онова нещо. Я да видим. Да видим какво представлява тази глупост. Така. Ето я. Бумпс. А, what? Камерата бъгна, когато се качих на нея. Да, и за какво са ми тия топки? What? What the fuck? Камерата се обръща. Wow. Ама аз не мога дори да ги местя, бе. Мислих, че мога да ги мърдам. А сега ги затворих и... Да. Сте следят така във веки веков. Трябва викна попа да ги усети. Така. Добре, сега се прецаках. Или не съм, все не знам, вие ще ми кажете долу в коментарите. А сега... Това по-скоро трябваше да го сложа във водата, за да си направя къса във водата, нали? Ако може дошло да застане във водата. А все та, не знам. Живи здрави. В момента... Къде са ми това? А, така. Трябва да ми 4 стика и 3 въженица. То стане ден. Аз съм па и жадно. Ой, бати, якото. Абе, водата не ми ли е станала, бе? Емпти. Как емпти, бе? Нали пълна те сложих? Първо се не види. Не мога да се науча да пия вода. Да. И ще пия от кокоси сега. Какво да се прави? Като съм недък... Ще пия от това, дето мога. Айде. Цок, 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 цок. Чайте да хапна, че... Той герой не е само на вода. Яш, братко! Аре, де! Не ми дава да извадя. Ох, фак. Така. Два бара са паднали само. Пайн 3, давай. Трябва ми пръчки. Бре, това е много здраво, бе. Само по една пръчка ли ще ви даш? А, по две, добре. Така стават нещата. Айде, сега да събирам. И да направим онова, за да си направя спиера като хората. Оп! Единично. Не, това не ми трябва. Така. Ох бе, млъкнете на дукте ми главата. Оф, тия са прокалнати създания, често да ви кажа. Охо, голямо! А, така, дай са. 5-600 хиляди. Оп, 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 оп. Добре. Ами май събрахме доста, ядем колко ще направим. Така. Едно. Две. А, готови сме, три. Така. Пичове, вече имам всичките материали. И мога да си го направя нова, за да си направя другия спир. Който със сигурност ще бъде по-издръжлив от сегашния. Така, ето тая глупост. Ето тук ще я сложа. Ами, така. Сега какво друго ми трябва? Имаме мутика, имаме боу. Мога да го направя, имаме спиргън. Охо! То ми се отключиха доста неща. Супер. Имаме торч. Или се отключиха, или преди не съм ги видял, едно от двете. Стан тъм.
Тун! Пак Тун казвам! Оф! Защо? Добре, значи това ще го направим. Чакай сега. Опа, остави го тука направо. Тука го оставям. И ледър ми трябва... Роухайт. А откъде да взема тая кожа, бе? Какво за бога да убия, за да взема кожа? Майя кула трябва да убия. Добре, а бол мога си направя последния начин. Лутстик и такова. Окей, лутстик мога да си взема. И... Нека си направим бол тогава, бе. Ма то най-добре ще е спирган да направим, за да мога да убия кулите във водата. Че така... Още едно въженце ми трябва сега. Опа, Макс от тука, Макс. Ама въженце дали ще имам? Maybe no. Добре, какво стане ако вляза във водата? Чай са. Добре. Часовника казва, че ще се живее. О, Пикачу! Ела тук. Цак. Искам да привлека акула. За да мога да я убия. Опа! Опа, чайте. Дишай, my friend. Боц! Абе, какво става, бе? Защо така? Абе, нещо за под водата, за въздух, дали има? Нау. Ами, ще караме така. Аз нещо си изгубих, рибките. Рибчици! Ма, вие сте много малки, аз едва ми виждам. Искам да шибам нещо голямо, акулата. Тя ми е по размерите. Така. Нещо акула, скат, тук ава бала няма ли? Я. Скат, то! Халло! Чай, че се задавих. Ява, аз нещо много се отдалечих от... Дали няма да ме посреща някоя акула, тук и... Ой, изкарам я къла, рибке! Стори ми се много голяма, която беше близо до мен. Въздух! Мале, тука колко дълбоко става изведнъж. Мали... този звук нещо не ми харесва. Някакво много огромно мълчание такова. Акуло... Къде си? Добре. Когато аз я търся, я няма. Когато я търся, я има. Защо винаги става така? Ау, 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 ау! I need to find... Добре, брат, ще наведем вода. От тука не може да пиеш. Чакай. Чакай, че трябва да я шибам. Шибам ли те? Ох, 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 ох. Приятелчета, здравейте. Намерихме се. Ами да не ми падне кръвта обаче, аз май трябва да взема да пия нещо. Чай са. Намерихме се с тия кури. Сега обаче дали ще успея да ги изнасилям. Така. Не знам. Я. Абе, къде ме ти респира, бе? Ох, чай, аз го хвърлих. Добре, използвал съм го. Пишем от дюрабилитито вече, че е по-малко от 100. Ама... Шефчета! Я пак да се намерим, кой ще кайпа? Вие къде бяхте, бе? О, скат. Здрасти. Още един скат. Шибам ли те? И трябва да го шибаме. Бл-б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 л
бягай! Как мога да разбера колко съм го шибал? Влезе много навътре, не знам. Страх ме. А, не, това ме много радва. Как плува сам. Вау. Не знам. Ама, този спир не е много добър. Толкова го шибах. Колко му е дюрабилът ето сега, я да видим. Пак да... А, лад, аз не съм го реално шибал. Кво? Защо? Нещо не правя правилно явно. Ами, пичове, нямам идея. Ама... Следващия път ще си направя бол и така мисля, че по-лесно ще губим. Та, това ще бъде всичко това видео, надявам се да ви е харесало. Ако е така, мога да го харесате, да оставите коментар и да се абонирате за моя канал. Здраве се, всеки ден, бъде, че гледахте и бай-бай!